няколко неща. Въздухът, слушат списъка и минавайки през етапите, които стигнали до тук, мога да ви кажа моето твърдо заключение. Ще ни бъде. Щом го има това, което успяхте да доведете един чудесен край, щом хората продължават да четат, щом има такава чудесна обмяна между поколенията, защото в момента казвам, това са книгите на моите поколения. И съм много приятна и слава, че ние можем да се обединим и да кажем на следващото поколение. Вижте, това четем ние, през това можете да ни опознаете. Защото най-съкровенното нещо тук е, че ти разказваш със себе си през тези книги.